Кампанията, която ще водим, ще бъде без популизъм и кресливи слова, а с добри идеи за развитието на региона, каза при регистрацията на листата на коалицията Реформаторски блок Глас Народен в районната избирателна комисия водачът Явор Хайтов. Той определи списъкът от кандидати за народни представители на политическата сила като балансиран, включващ хора готови да работят с ентусиазъм. Моя девиз трябва да бъде борбата за Северозапада трябва да продължи, за да може нашия край, нашия регион да получи това, което не получи през последните 25 години и да бъде доведеното дете на всички правителства назад във времето. Защото има ли спор, че трябват инвестиции? Има ли спор, че трябва малко по-голямо внимание към жителите в нашия регион? И това важи не само, разбира се, за Враца, важи и за Монтана, важи и за Видин. От нас няма да чуете популизъм. От нас няма да чуете креслива политика, обиди и хули. От нас ще чуете практически идеи за доброто развитие на района ни. На второ място в листата на коалицията е областният председател на СДС Враца Ирина Иванова, а на трето Бенчо Бенчев от Движение България на гражданите. След тях се нареждат Йордан Тошев, Илчо Марков, Ивайло Иванов, Георги Димитров, Искрен Красимиров, Георги Василев, Иглика Сълковска, Павлин Коцев и Цветомир Кръстев.